Уважаеми дами и господа, най-големия бич на съвременната демокрация е това, което виждаме, наблюдаваме, но трудно го признаваме. Активното участие на гражданите за решаване на тежките проблеми, които са натрупали години наред. Честно да ви кажа, много ме боли за Сандански, много ми е мило всичко тук, но виждам, че голяма част от нашите съграждани нямат необходимата проактивна позиция. Сякаш са се примирили с всичко, което виждат и чуват. Затова ще бъда безкрайно откровен към вас, такъв какъвто смятам съм бил всякога, и вие ще си направите съответните изводи какво би било редно да се случи от тук нататък. Така както в националния парламент съм защитавал ясни и открити позиции и когато съм бил на парламентарната трибуна и отляво и отдясно всичко е замръзвало, по същия начин ние се държахме и по време на тези 4 години в местния парламент. Тук има журналисти и те знаят. Тогава, когато ние питахме, тогава, когато ние предлагахме, управляващите тук мълчаха. Мълчаха гузно, защото нямаха отговори. А вие знаете кой няма отговори. Знаете в крайна сметка и виждате с очите си какво е Сандански в днешния момент. След продължилите 3 мандата на Тотев и неговото по-лошо продължение в лицето на Котев. Затова аз искам да бъдем изключително честни тази вечер и се радвам, че започна една открита дискусия. В Сандански никой не си е позволявал години наред да стои пред гражданите очи в очи и да чуе тяхното мнение, да чуе тяхната дума. Ние го направихме и ще продължим в тази посока. Смятам, че Сандански има нужда от цялостно нова визия и концепция за управление. Ние миналия път, уважаеми дами и господа, излезнахме пред вас с цялостна програма за развитие на община Сандански. Във всички секторни политики единствено предложихме на гражданите в областта на образованието, икономиката, социалната политика, инфраструктурата, сигурността, екологията, конкретни и точни решения. За голямо съжаление, малко хора прочетоха всичко това, което бяхме написали. Сега имаме още по-точна, още по-ясна, усъвременена и конкретна концепция за идващите 4 години. Знаем как Сандански може да се превърне в един проспериращ град на свободни и достойни хора. И знаеме точния път за постигането на всичко това. Само и единствено все още не знаем дали нашите съграждани искат да продължат да живеят така, както живееха през последните години или искат промяна. Това искаме да го разбереме по еднозначен начин
И затова правиме тези усилия да чуем всички вас. И тогава, когато сме убедени, че гражданите искат нов модел на управление, тогава и ние ще бъдем достатъчно силни, за да осъществиме необходимата промяна. Аз искам да бъда достатъчно ясен и разбран. Първо, за да се тръгне напред в община Сандански, е необходимо мъдро и компетентно управление. Толкова безобразия са направени, толкова кражби са осъществени, толкова проекти са провалени, толкова дългове са натрупани, че без едно солидно управление от един изключително можещ и компетентен екип няма как да се случи. Затова аз не бих тръгнал и не бих направил нищо, ако не видя, че в Сандански има достатъчно компетентни и решителни хора, които да кажат да и да дадат своя дан за управлението на Сандански. Затова, дами и господа, вие ме провокирахте да излезна и да чуете какво е моето мислене. Аз през тези години съм преживял много неща. Бил съм два пълни мандата народен представител, председател на най-важната комисия за борба с корупцията. Бил съм повече от две години съветник в Министерски съвет, като съм завеждал пак най-тежкия ресор. Познавам цялостното функциониране, методите и начините на управление на държавата. Зная какво и как трябва да се случи, за да може да се осъществи желаната промяна от гражданите. Знам, че в Сандански ние дадохме знак и показахме на обществото, че корупцията трябва да се назовава с точното име и да се показва с пръст. Ние имаме още много данни, имаме още много факти и документи, които бихме могли да извадим пред обществото, но не виждаме смисъл, поне на този етап, уважаеми съграждани. Не виждаме смисъл, защото аз имах смелостта и отидох от телевизионния екран на BTV да кажа какво се случи в моя роден град. И видяхме, че кмета на града се изправи и излъга целия град. Не само за къща за гости, не само за водопроводите, не само за изсечените дървета, не само за купищата, безобразие и закононарушения, а и за много други неща. Но нашия град продължава да чака. Продължава да се спотайва. Продължава да мисли, че някой друг, освободител от някъде, може да дойде и да свърши нещо вместо гражданите. Няма как да стане. Трябва да има енергия, трябва да има сила, която да дойде от хората. Тогава, когато я има тази сила, всичко може да се случи. И то може да се случи по правилния начин. Аз, уважаеми дами и господа, няма да отида и да се моля на който и да било да ме направи кмет. Това не е моята детска мечта. Аз имам много добра позиция. В момента съм консултант на една от най-големите корпорации
във Франция за външна реклама JC Deco. Това е най-голямата фирма в Европа. И получавам заплата по-голяма от тази на министър-председател. Имам добри стопанства, добри ферми, които съм създал и с изключителния труд на моя екип ние постигаме резултати и даваме добро, истинско, биологично, телешко месо на най-квалитетните ресторанти в София. Това, което аз съм искал, съм го изградил. Сега искам, ако хората, разбира се, желаят, да покажа с един мандат какво може да се случи от Сандански. Какъв град може да бъде Сандански? Как да върнем славата на Сандански? Как да направим така, щото младите хора с ведри и лъчезарни лица да кажат, заслужава си да се остане и да се живее в този град. Смея да кажа, че имам формула, имам компетентност, но ми трябва и силен екип от Сандански. Защото в Сандански не можем в общинския съвет да вкараме хора от чужбина или хора от съседна република Македония. В местния парламент на Сандански трябва да влезнат местни хора. Хора с авторитет и достоинство. Ние заложихме принципа и все още не сме предали този принцип. Нашите общински съветници да бъдат само два мандата. Защото човек, който е повече от два мандата в общинския съвет, както и в парламента, както и на кметския пост, забрава къде се намира. И единственото, което прави, е личния интерес. В този общински съвет, в Сандански и в общинската администрация, на първо място гражданите трябва да поискат да се направи обезпаразитяване, дами и господа. Общината е пълна с мравки, мишки, кърлежи. Пълна е! Какво значи обезпаразитяване? Трябва да има ревизия. Трябва гражданите да знаят, че кмета, на когото гласуват доверие, ще бъде така добър и коректен, още в първите два месеца да излезе тук, в тази зала, да свика гражданите на Сандански и да каже: аз заварих това, ето ги документите. Вие сте суверена, вие дадохте мандат и вие ще решите какво да направим с тези безобразници, които са източили общината. Това е демократичният път. Този кмет направи ли го преди 4 години? Вие чухте ли този кмет на някой да потърси отговорност? Да каже на някой защо се е случило това и това в предните 12 години? Не стана, защото ние казахме още преди 4 години, когато застанахме пред вас, че моделът Тотев-Котев е една схема на едни и същи хора, които се преобръщат само и само да държат властта на всяка цена. И това стана факт и вие го видяхте. Затова сега, дами и господа, на мен не ми остава нищо друго, освен в идващите дни да почувствам дали Сандански иска независимост. Дали Сандански иска кмет, който е независим от тези в София, които нищо не направиха за Сандански.